не за първи път казвам, че аз съм тук за да вкарам гол и да помагам на отбора. Това е част от отбора. Радвам се, че така ми се даде малко повече шанс за изява и малко ли много го опровергах. Да, каквото мога, те нещата се нарежат както трябва. Какво да ви кажа, преди матча знахме, че не трябва да подценяваме отбора на Литекс. Излезахме така по-агресивно от първата минута и бързо си свършихме работата. Почивка имаме сега и на пети почваме подготовка, но видим на късмет. Шансовете за запазване на купата? Шансовете са огромни, както виждате. Дори за миг не сме си помислили, че може да става нещо. Ние сме тук, за да си вършим работата и за да се класираме на финал. Изключително два матча последни, на кой ги отдаваш? Мой? Ми на целия отбор. На работата, която вършим. Отбор е добър, футболисти добри, всеки дава каквото може, нещата се получават. Благодаря. Мерси.